Здравейте, приятели! Аз съм Радостина, координатор в екип Енергия и климат в екологично сдружение за Земята. И днес имам честа да ви кажа добре дошли на втората част на вебинара какъв е пътят към нисковъглеродна икономика и енергетика. Според последния доклад на Междуправителствената група по климатичните промени към Организацията на Обединените нации. Днес, както и миналата седмица, продължаваме с разглеждането на последният доклад на учените климатолози, а именно за смекчаването на изменението на климата. Днешният вебинар ще продължи с презентация от около 1 час, като може да задавате своите въпроси по време на презентацията под нашия стриминг в Facebook страницата на За Земята. В първата част, миналия понеделник, където може да видите запис от срещата в Фейсбука на За Земята и също така в YouTube канала на Петици за бъдеще. Акцент бяха възможностите за намаляване и спестяване на въглеродни емисии чрез технологиите за улавяне и съхранение на въглерод, които установихме обаче, че при сегашното технологично развитие по-скоро се оказват изключително скромни спрямо големите очаквания към тях. Статия с повече информация за технологията CCS за намаляване, за улавяне и съхранение на въглерод може да намерите и на сайта на За Земята. Но да се върнем на въпросите за днес. Ще потърсим отговор на въпроси като каква площ земното кълбо може да каква площ земното кълбо е необходима, за да се посрещне текущата консумация на електроенергия на човечеството, ако само се спрем на използването на слънчева енергия. Също друг ключов въпрос е какъв е приносът на индивидуалните ни действия в борбата за намаляване на въглеродните емисии в глобален мащаб отново. Като третата голяма тема е свързана с нуждата от значително намаляване на консумацията на енергия, но също така и на използвани природни ресурси в различните процеси. Тоест, ще говорим доколко може да се задоволят основните човешки нужди, ако се продължава по същият начин на business as usual. А сега да ви представя накратко и нашият лектор днес, Мартина Карагьозова, която е журналист и също така активист в младежката група Петици за бъдеще, като основно се интересува от темите за постигане на екосоциална справедливост и климатично образование. А сега давам думата на Мартина и ще помоля колегите да споделят на екран нашата презентация. Като Мартина в началото ще започне с кратко резюме на нещата, които говорихме в предходния вебинар. Благодаря ти, Ради. Здравейте от мен. Накратко да кажа върху какво ще се спра в днешната презентация. Ако може само следващия слайд. Ще разгледам предимствата и недостатъците на следните решения за намаляване на емисиите. На ядрената енергия, слънчевата и вятърната енергия. Също така ролята на водорода в новата енергийна система, както и стратегии за драстично намаляване на енергийното потребление и това на природни ресурси, както и Ради отбеляза. И сега следва да направя един много кратък преглед на важни неща, които споменахме последният път. За да успеем да задържим затоплянето до 2 градуса, парниковите емисии трябва да отбележат своя пик преди 2025 година, като това трябва да се случи в контекста на драстично намаляване на емисиите между нашето настояще и 2050 година. Друго нещо важно е, че годишните емисии на въглерод трябва да намаляват с 48% от 2030 година, спрямо нивата от 2019 година и да достигнат нетно нулево равнище до 2050.
емисиите на метан също трябва да намалеят с една трета до 2030 година и с близо една втора до средата на века. Нужно е употребата на изкопаеми горива до 2050 година да намалее съответно с въглищата трябва изцяло. Да изчезнат нефта с 60%, газ трябва да намалее с 70%. Или пък ако заложим и успеем да развием достатъчно улавянето на въглерод, тези проценти може малко да се смекчат. Важно нещо също е, че глобалното затопляне не може да бъде ограничено значително под 2 градуса без резки намаления на емисиите в енергийния сектор. Следващия слайд. Освен тези изводи, последният път разгледахме няколко сценария за задържане на емисиите до 2 градуса, представени в доклада на IPCC. Те са съпоставени на фона на два други сценария, които общо дето описват това, което следваме днес като политики. Но тези сценарии ни водят към затопляне от 3 градуса. Плюс-минус 3 градуса. Под или над 3 градуса, но около 3 градуса. Може да, както виждате на... Не, на предишния слайд, още няма да преминаваме на там. Както виждате на графиките, това са модели на глобалната енергийна система до 2100-ната година. В червено е отбелязана енергията, която се добива от изкопаеми горива. В синьо е тази от възобновяеми енергийни източници. В зелено виждате биоенергия с улавяне на въглерод. И в оранжевото е ядрената енергия. Нещо важно, на което можем да обърнем внимание, е, че разликата в тоталното количество енергия, съответстващо на различните сценарии и отбелязано по вертикалната права, се различава значително. Хоризонтално виждаме съответно годините. Сега ще ви опиша самите сценарии. Първият сценарий, който е белязан с Current Policies, е сценария, който следваме в момента с нашите политики. След това до него е така наречения сценарий за Moderate Actions или скромни действия, който представлява леко завишаване на амбициите, но все пак да, не се различава значително и не постига нужните цели. Остава с т.е. продължава да ни придвижва към затопляне над 2 градуса. Третият сценарий до тях е така наречения сценарий за gradual strengthening или така, забавяне на вземането на мерки за смекчаване на промените в климата, но в един момент така, вземане на съвсем друга посока и общо взето опит за наваксване с политиките, така че все пак задържим затоплянето до 2 градуса. След това на долния ред виждате един сценарий, който е развит с фокус върху улавянето на въглерод. Всъщност зелената част представлява развитието на технологиите за улавяне на въглерод. До него е Renewable Energy сценария, където виждаме, че основният акцент е върху възобновяемите енергийни източници. След това до него е един сценарий, който, в който се опитва да се илюстрира как може да ограничим затоплянето чрез намаляване на потреблението на енергия и ресурси, който всъщност се очаква да ни задържи под или до 1,5 градуса затопляне. И последният сценарий, развит от IPCC, е такъв, който всъщност се фокусира най-вече върху постигане на
целите за устойчиво развитие на ООН и всъщност постигайки тях успява като допълнително предимство да намали емисиите до, така че да задържи затоплянето до 1,5 градуса. Нека също обърнем внимание тук на тази графика на оранжевия цвят, тъй като, както казах, той бележи ядрената енергия. И сега всъщност ще продължа да говоря за ядрена енергия. Виждаме, че ядрената енергия има сравнително ограничено присъствие в моделите, като в negative emissions количествата са най-големи. В REN и Shifting Pathways сценариите количествата постепенно намаляват до нула. И сега вече може да минем на следващия слайд. Той е само преходен към темата за ядрена енергия. В доклада ядрената енергия е засегната така до някъде непрекалено обширно. Казва се, че тя може да осигури нисковъглеродна енергия в голям мащаб, че това изисква подобрение в управлението на конструкцията на реакторите, които обещават по-ниски разходи и по-широко използване. В същото време ядрената енергетика продължава да страда от високи разходи, високи първоначални инвестиции, предизвикателства, свързани с третирането на радиоактивни отпадъци, както и варираща обществена приемственост и политическа подкрепа. Следващия слайд. В доклада се казва, че съществуват няколко възможни варианта за ядрени технологии за периода 2030-2050. Единият вариант е да се удължи експлоатацията на сегашни, на съществуващите ядрени централи. Към края на 2020 година две трети от ядрените реактори ще са работили повече от 30 години. Стандартният срок за експлоатация на повечето от съществуващите реактори е 30-40 години. Инженерните оценки установяват, че реакторите могат да работят безопасно по-дълго, ако ключовите и заменяеми компоненти, като парогенератори, механично или електрическо оборудване, контролно-измервателна апаратура и части за управление се сменят и обновяват. Първото разглеждано удължаване на експлоатационния срок в повечето страни обикновено 10-20 години. Удължаването на експлоатационния срок е значително по-евтино от новото строителство на ядрени централи и се казва, че е конкурентно спрямо останалите нисковъглеродни технологии. Друг вариант, който имаме, е изграждане на нови конвенционални съоръжения за ядрена енергия. Това са познатите големи реактори, но с значителни технически подобрения от гледна точка на предотвратяване на инциденти. Въпреки това се казва, че остава слаба вероятност за случването на ядрени аварии, чието въздействие на радиационно облъчване може да бъде голямо и дълготрайно. Третия вариант е изграждането на нови съоръжения, разчитащи на иновативната технология на малките модулни реактори. Някои от проектите на тези реактори са достигнали етапа на изграждане на първия по рода си реактор от този вид, но отново от тях все още са в фаза на концептуализация. Развитието на пазара до началото на 2030 година ще зависи силно от успешното внедряване на прототипите през 2020 година. Малките модулни реактори имат за цел да предложат повишена способност за следене на натоварването, което ги прави подходящи за работа в по-малки системи с нарастващ дял на променливи възобновяеми енергийни източници. Също така, модулността и предварителното производство извън площадката могат да позволят по-голяма ефективност на строителството, както и по-кратки срокове за доставки и оптимизиране на общите разходи. Следващия слайд. Тук виждаме една сравнително сложна графика, която е буквално взета от доклада на
IPCC, въпреки това, че е трудна за ориентиране, реших да я сложа тук, за да я видите, като ще изреда сега предимствата и недостатъците. Предимствата на ядрената енергетика са, че може да произвежда нисковъглеродна енергия в голям мащаб. В доклада се казва, че имаме достатъчно ресурси за значително увеличаване на използването на ядрена енергия. Конвенционалните уранови ресурси се оценяват като достатъчни за над 130 години при сегашните нива на използване. Ядрената енергия е благоприятна по отношение на земеползването и въздействието върху околната среда, тъй като взема малко място. И като изключиме радиоактивния отпадък, източниците на замърсяване са малко. Ядрената енергетика се нуждае от сравнително малки количества материали за изграждането на инфраструктурата и в самите процеси, като основните материали са алуминий, мед, желязо, редки метали. Недостатъците са, че крие сериозни рискове, които се засилват в контекста на климатичните промени с природните бедствия. Има нужда от големи първоначални инвестиции, като отделни проекти могат да надхвърлят 10 милиарда щатски долара на стойност. Остават предизвикателствата, свързани с обезвреждането на радиоактивните отпадъци. Те се генерират при нормалната дейност на ядрения реактор и изискват строго контролирано и регулирано съхранение. Един проблем пред ядрената енергетика е, че обществената приемственост към нея е променлива. Като цяло обществото има притеснения за нея, които проистичат от големите ядрени аварии в САЩ, на Три Мейл Айланд през 1979, Чернобил в Съветския съюз през 1986 и в Фукушима в Япония през 2011 година. Налице са и опасения, свързани с разпространението на ядрени оръжия, като основна причина за безпокойството е възможността с оръженията, изградени за използване в програмата за ядрена енергия, да бъдат използвани за производство на оръжия. Тоест технически е възможно. Някои ядрени електроцентрали могат да изискват големи количества вода, предимно тези, които използват системи за еднократно охлаждане вместо затворени цикли за тази цел. И ако се ползва прекалено много вода, то може да се създаде конкуренция с други дейности, които се случват на това място, които имат нужда от вода. Като реакторите, разположени на морския бряг, всъщност са тези, които нямат такива проблеми. Следващия слайд. Една от препоръките в доклада е, че за страните, които избират ядрена енергия в енергийния си портфел, стабилните политически условия и подкрепа, ясните регулаторни режими и адекватната финансова рамка са от решаващо значение за успешното и ефективно прилагане. И тук може би Ради ще иска да се включи. Да, благодаря ти, Марти. До тук чухме няколко думи за ядрената енергетика от доклада на IPCC. Но аз бих искала да споделя няколко размисли от името на екипа на За Земята. Като всъщност ще започна с мнението на наш зрител от Фейсбук, господин Марко Димитров, който казва, че не е добре да се тръгва отново по пътя на смъртта и умножаването на нелечимите заболявания и че промяната в обществените нагласи не е променлива, а че трайно се увеличава неприемането на този вид технология. И наистина ядрената енергетика има плюсове, но за съжаление минусите й са много повече. Бих искала да кажа няколко думи за малките модулни реактори,
за които, които не са чак толкова популярни, но това си има, има причина. Този вид реактори все още нямат лиценз никъде по света. В момента в САЩ работи пилотен проект, който се финансира от тяхното Министерство на енергетиката. Но, но и в този вид пилотни проекти не е решен основният проблем с отработеното ядрено гориво. Като всъщност се спори, че дори този тип реактори отделят още повече отработено ядрено гориво и радиоактивни отпадъци спрямо произведената от тях енергия в сравнение с големите реактори. Другият момент е, че се очакват те да заработят най-рано около 2032-35 година. Едва тогава да заработят на, на пазарен принцип. А реално до тогава би трябвало да бъде решен проблема с липсата на децентрализация и демократизация на, на енергийната система у нас. Но отново да кажа, основният нерешен проблем е преработката и съхранението на отработеното ядрено гориво, което на практика превръща площадките на ядрените централи в едни своеобразни ядрени бунища и че по този начин се създават наистина огромни технически проблеми, но и финансови задължения също за бъдещите поколения. Затова и едно планиране на такъв тип централи у нас, преди технологията да е лицензирана, преди да се е доказвала на практика, е едно силно авантюристично начинание. Относно удължаването на живота на, на настоящите реактори, както Марти каза, стандартният живот на един реактор е 30-40 години. В момента 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй са минали своята 30 годишнина, като в момента тече второто удължаване на живота им до съответно 2027 и 2029 година. Като се говори и за трето удължаване, което обаче крие много съществени рискове, най-вече опасността от корозия на метала по корпуса на, на ядрените реактори. Принципно компаниите оператори са задължени да правят изследване на този вид корозия, дали са се появили пукнатини по корпуса. Но това не е единствения проблем, също и често състоянието на, на електрическата мрежа в централите в толкова дълъг срок от началното и проектиране също няма как да бъде оптимално. Разбира се, към днешна дата е трудно да не кажа невъзможно да се предвидят и управляват рискове като военни действия или природни катаклизми, на какъвто станахме свидетели в Фукушима. Но да не забравяме все пак и икономическата логика, че тук говорим за неизключително скъпи проекти, а пък във всяка минута цената на възобновяемата енергия пада се повече и повече. И, както казах, към 2035-40-та вече развитието на възобновяемата енергия у нас би трябвало да бъде на едно съвсем различно ниво, така че да нямаме нужда от ядрени мощности. И сега всъщност да се върнем на доклада и какво казва за възобновяемата енергия. Марти, заповядай. Ако може само да минем и на следващия слайд. Така, каква площ от земното кълбо е необходима за задоволяване на консумацията на енергия от човечеството единствено със слънчева енергия? Ами аз се очудих, че докладът дава конкретен отговор на тази тема и на този въпрос.
и отговорът е 302 000 квадратни километра. Следващия слайд. Значи на снимката, да, благодаря. На тази снимка виждаме един от най-големите соларни паркове в Европа, Mula Photovoltaic Power Plant. Той се намира в Испания и се разпростира на територия от близо 1000 хектара. Според доклада на IPCC, по-голямата част от действащата ВИ инфраструктура в момента е под формата на паркове за възобновяема енергия или така наречените utility scale projects. Те произвеждат енергия, подават я към мрежата, продават я на крайните потребители и генерирайки печалба. В доклада се казва, че за да се произведе 1 мегаватт електроенергия от слънчева енергия, са необходими приблизително 2 хектара земя. Това теоретично означава, че може да задоволим световното търсене на енергия, като покрием с фотоволтаични панели квадратно пространство с размер 550 квадрата на 550 квадрата, което представлява около 0,2% от площта на Земята. Трябва да отбележим обаче, че при днешните тенденции за постоянен растеж на консумация на енергията, през 2100 година ще ни трябва двойно по размер пространство за задоволяване на нуждите. Естествено, това са само теоретични разсъждения. Разгръщането на енергийна инфраструктура в огромни мащаби е свързано с преобразуване и съответно загуба на големи земни пространства извън градовете, които представляват екосистеми с по-ниска или по-висока природна или социална стойност, или се ползват за земеделие. От гледна точка на биоразнообразието, фотоволтаичните паркове крият физически рискове за местните птици, налагат промяна на характера на местната растителност и почва и могат да са източник на замърсяване на водните ресурси, което е доста рядко последното. Косвените въздействия върху биоразнообразието могат да възникнат заради увеличена миграция на хора към даден район в търсене на икономически възможности и създаване на пътища към недостъпни преди това райони. Преобразуването на естествени природни местообитания, като естествени гори, пасища, мочурища и торфища, както и нарушаването на качеството на почвите, води до загуба на естествени поглътители на въглеродни емисии, съответно до увеличаване на емисиите. Други въздействия, които трябва да бъдат отчетени, са свързани с предоставянето на екосистемни услуги, т.е. ползите и ценностите, които хората получават от природните ресурси. Новата инфраструктура от подобен тип може да наруши предлагането на екосистемни услуги или да ограничи достъпа до тях, включително достъпа до храна и вода, както и развлекателни, културни, включително чувство за място и принадлежност и други нематериални ползи. Това от своя страна може да повлияе на поминъка и благосъстоянието на местните хора, особено на тези, които са силно зависими от тези услуги за ежедневното си препитание, здраве, сигурност и работа. Следващия слайд. Последният път се спряхме на следната графика от доклада на IPCC. Тя показва от една страна потенциала на различните съществуващи решения за намаляване на емисиите и от друга страна цената за тяхната реализация. На графиката се вижда, че соларната и вятърната енергия крият най-голям потенциал пред различните, подчертавам, технологични решения. Потенциалният им принос може да се съпостави само с този от намаляване или прекратяване на преобразуването на естествени природни екосистеми в територии, ползвани за човешката дейност. На следващия слайд. На този слайд съм извадила една графика, която не е конкретно от доклада на IPCC. Един друг доклад на ООН, който се съсредоточава изцяло върху оценката на въздействията на
цикла на живот на различните технологии за генериране на енергия. Така. Тук може да видим, че да, наистина фотоволтаичните паркови технологии вземат доста голяма част от земята и могат да я променят, но това е валидно и за други технологии за или, да, да, или инфраструктура. Като тук са отчели въглищата също като че имат голямо влияние в това отношение. Като в конкретния доклад се казва, че най-голямото влияние идва от минната дейност. Аз не знам дали в случая в тази графика е отчетена минната дейност за минерали, за ВЕИ технологиите, но телен, че ще поговорим за това малко по-натам. И също трябва да обърнем внимание, че инфраструктурата за улавяне на въглерод има сериозни влияния върху земеползването. На следващия слайд. Всъщност, да, ако може да преминем на следващия слайд. Един слайд назад, съжалявам за объркването. Да. Съществуват различни стратегии за намаляване на негативните въздействия на соларната инфраструктура върху Земята. Някои от тях са интегриране на слънчевата енергия с други видове ВЕИ. Например, чрез комбинация от фотоволтаици и вятърна енергия. Друг вариант е да се комбинират фотоволтаици с земеделски култури, които толерират сянка. Други хитри решения са изграждане на инсталации върху водни площи или депа за отпадъци, или места, където земята по някакъв начин вече е нарушена, като места, където преди е имало мини. Същевременно трябва да се отбележи, че планирането на подобни проекти е по-сложно за изпълнение и свързано с допълнителни разходи. Естествено, едни от най-смислите места за изграждане на фотоволтаични инсталации остават градовете, където природата е вече заличена. Освен това, градовете се оформят като водещи центрове за генериране на емисии, според доклада на IPCC. През 2020 година градските емисии представляват около 70% от всички емисии с тенденция за вземане на още по-голям дял в бъдеще. Производството на енергия в близост до потребителя намалява енергийните и материални загуби при преноса на енергия. Следващия слайд. Тук съм добавила един слайд, с който исках да отбележа нещо притеснително, и то е, че в най-новата версия на Националния план за възстановяване и устойчивост са заделени десеторно повече средства за разгръщане на мащабна ВЕИ инфраструктура извън градовете в сравнение с средствата заделени за подпомагане на изграждането на енергийна инфраструктура в градска среда. Друг проблем е, че липсват изисквания за това къде могат да се изграждат инсталациите. На снимката в дясно виждате защитена зона Айтоска планина, за където има вече декларирани намерения за построяване на соларен парк на територия от 140 хектара. Като тук също искам да отбележа, че България е държавата в ЕС с най-скоростна загуба на естествени пасища в последните години, като основен двигател на това е индустриалното земеделие и незаконното застрояване на природни територии. И тук пак искам да напомня факта от доклада, че ако намалим преобразуването на природни територии в такива, които се ползват от човека, това има огромен потенциал за намаляване на емисиите. Така, следващия слайд. Ради тук... Аз може би да се включа с кратък коментар за плана за възстановяване. Ако може на предходния слайд.
Наистина, общия бюджет на програмата за единични ВЕИ мерки при домакинствата е изключително недостатъчно. Всъщност искам да споделя, че самото начало, като почна да се разписва този проект, сумата беше още по-ниска. Финално беше увеличена 5 пъти, но както сами можете да видите, спрямо нуждите на домакинствата, не само от енергийно обновяване на домовете, но от такива цялостни и холистични мерки с интегриране на възобновяема енергия, наличните средства са крайно недостатъчни. Затова и трябва да се мисли все повече в посока различни инструменти, комбинация от безвъзмездно финансиране, също така и от заемни инструменти, така че да може да се постигнат наистина много по-добри резултати спрямо нуждите на населението. А относно примерът за Айтоска планина и защитената зона, бих казала, че в рамките на плана за възстановяване по-скоро не би трябвало да бъде възможно подобен тип изграждане на ВЕИ инсталации в защитени зони, което което си е нарушаване на европейското екологично законодателство. А пък един от принципите, който стои в същината на плана за възстановяване и устойчивост, е принципът да не се нанасят значителни вреди с проектите. Но разбира се, както и Марти каза, в момента има все още голяма неяснота по начина как ще се правят тези търгове за ВЕИ, какви ще са критериите. Затова и продължаваме да следим темата и да ви информираме. Благодаря. Добре, ако може да минем на следващия слайд, да. Нещо друго, което така реших да подчертая от доклада е, в доклада се казва, че потенциалът на електрическите системи, захранвани предимно от възобновяеми енергийни източници, ще става все по-голям през следващите десетилетия, но предизвикателство ще остане цялата енергийна система да се захранва само с възобновяема енергия. Голям дял от променливата фотоволтаична и вятърна енергия може да бъде включен в електрическата мрежа чрез батерии, водород и други форми на съхранение. И тук сега на следващия слайд ще обърнем малко внимание на водорода като нещо ново. Също ми се иска да отбележа, че в плана за възстановяване има заложено изготвяне и приемане на национална пътна карта за подобряване на условията за разгръщане на потенциала за развитие на водородните технологии и механизмите за производство и доставка на водород. Така, тази графика така набързо обобщава всичко за водорода. В доклада се казва, че водорода е обещаващ енергиен носител за един декарбонизиран свят. Водородът може да се произвежда по различни начини от различни източници на суровина и гориво. Тези процеси имат различно въздействие върху емисиите. Водородът може да се транспортира по различни начини и под различни форми, както и да се съхранява за по-дългосрочна употреба. Той може да се използва за производство на електроенергия, топлинна енергия, транспорт, промишлени нужди и съхранение на енергия. Според доклада, в нисковъглеродните енергийни системи очакването е въглеродът да се използва за приложения, които не са толкова подходящи за електрификация, като например гориво за тежкотоварен автомобилен транспорт, корабоплаване или като химична суровина. Водородът може да замени производството на електроенергия на базата на природен газ в някои региони и да подпомогне интегрирането на променливите възобновяеми енергийни източници в електроенергийните системи, като осигури средство за дългосрочно съхранение на електроенергията.
енергоносителите на водородна основа, като амоняк, синтетични въглеводороди, могат да се използват в енергоемките отрасли и в транспортния сектор, като тези енергийни носители се съхраняват по-лесно от самия водород. Също така водород би могъл да осигурява нисковъглеродна топлина за промишлени процеси или да се използва за директна обработка на желязна руда. И на следващия слайд ще разгледаме много набързо предимствата и недостатъците, които са отразени в доклада. По-настоящем водородът има ограничено приложение, тъй като се произвежда главно за производство на метанол и амоняк. Произведеният с ниски или нулеви въглеродни емисии водород по-настоящем не е конкурентен за широкомащабни приложения, но се очаква, че ще има значителна роля в бъдещите енергийни системи поради широкия си спектър от приложения. Основните предизвикателства пред водорода са икономически ефективното производство с ниски или нулеви въглеродни емисии, разходи за инфраструктура и доставка, също така инфраструктурата за водород взема големи площи. Предизвикателство ще е поддържането на чистотата на водорода и свеждането до минимум на изтичането на водород, както и управлението на разходите и ефективността при крайните употреби може да се превърне в предизвикателство. И сега ще премина към една така по-генерална тема. Аз помня да кажа още няколко думи за водорода междувременно. Добре, супер. Да, всъщност един от основните проблеми е, че към момента производството на водород използва като суровина природния газ, или както ние го наричаме изкопаем газ. Това е близо 97% от цялото производство на водород в момента. За нас единственият вид водород, който има някаква бъдеща роля в енергийният микс, е зеленият водород, който е произведен на базата на възобновяеми източници на енергия. Но отново, както си говорихме в началото на презентацията, за да се задоволи настоящото потребление на електроенергия, биха били необходими едни огромни пространства земя, където да се построят ВЕИ. И в случая водорода се явява един вид конкурент за използването на тези пространства, като вместо да се произвежда зелен водород от ВЕИ, който след това да се трансформира с съответните загуби, е по-добре наистина той да бъде оставен за изключително ползване само от те наречените трудни за декарбонизиране индустрии, като тежката промишленост, стъкларска, химическа, но също както и Марти каза, има добър потенциал за използване в транспортния сектор, и по-специално при корабите, както пътни, така и карго, включително чрез използването на продукт от производството, тъй наречения зелен амоняк, но също и при самолетните превози. Да, Марти спомена и плана за възстановяване. Там се планира разработването на цялостна пътна карта за развитие на сектора у нас, но също така има и заделени немалко средства за пилотни проекти за зелен водород и за биогаз, за които също няма много яснота как ще бъдат избирани, след това реализирани и отново трябва да се прави с много мисъл и да не се залага на големи мащаби още от самото начало. От една страна, поради ограничените ВЕИ източници за производството им,
така и поради това, че технологията все още се развива и няма да бъде пазарно зряла преди края на десетилетието. И Марти може да започне да минем вече на следващата тема, да растеш. По принцип се съсредоточавам върху данните от доклада и там се говори за политики за управление на потреблението. Никъде не го наричат дерастеж. Дерастеж вече така, има по-философски характер, но нещата всъщност са доста близо, бих казала. Сега ще опитаме да намерим отговор на въпроса дали е необходимо и дали трябва да запазим растежа, за да намалим емисиите и същевременно да продължим да сме окей. На следващия слайд. Така, тук се връщаме отново малко на сценариите на IPCC. На графиката в ляво виждаме сценария за постепенно засилване на мерките за смекчаване. При него можем да забележим две неща. Едното е запазване на тенденцията за нарастваща консумация на енергия, а второто е главоломно увеличение на инфраструктурата от възобновяеми енергийни източници. Подобна тенденция показва и сценарият, който разчита на улавяне на въглерод, който виждате в дясно, но при него половината от нужната инфраструктура ще бъде за производство на биоенергия с улавяне на въглерод. Според цифрите, при сценария за постепенно засилване на амбициите, задоволяването на енергийните нужди ще изисква увеличение на съществуващата ВЕИ инфраструктура с 17,5 пъти спрямо това, което имаме, ако игнорираме повишаването на технологичната ефективност, откъдето може да дойде всъщност леко разминаване тук в тази цифра. На следващия слайд виждаме другият сценарий, който залага ВЕИ технологии в основата си. В този сценарий се вижда намаление на потреблението на енергия, като розовата точка бележи текуща тенденция за потребление. Въпреки това, ВЕИ инфраструктурата ще трябва да се разрасне 15 пъти. И само тук исках да се поправя да кажа, че всъщност във всички сценарии има заложено ВЕИ, но този за Renewable Energy естествено е един от най-високите проценти. На следващия слайд виждаме друга тенденция на нарастване. Това е растежа на добива на минерали, които се използват за производство на ВЕИ технологии, но не само, т.е. част от тях се ползват и за друга енергийна инфраструктура. На следващия слайд съм извадила няколко извода в тази връзка от доклада. Преходът към нисковъглеродна енергетика ще промени инвестиционните модели и ще създаде нови икономически възможности. Общите нужди от инвестиции в енергетиката ще нараснат в сравнение с настоящите през следващите десетилетия, ако затоплянето бъде ограничено до 2 градуса. Това увеличение ще бъде много по-слабо изразено обаче от преразпределението на инвестиционни потоци от изкопаемите горива без улавяне на въглерод към възобновяемите енергийни източници, ядрената енергия, технологиите за улавяне на въглерод, както и изграждането на електрически мрежи и инфраструктура за съхранение, както и решения за енергийна ефективност при крайното потребление. Следващия слайд. Всичко това ни води към понятието зелен растеж. Зеленият растеж се определя като икономически растеж, който е устойчив от екологична гледна точка. Тоест, той не компрометира в дългосрочен план природните ресурси и екологичните услуги, от които зависи благосостоянието на човечеството.
Концепцията за зелен растеж почива на твърдението, че е възможно отделяне на използването на природните ресурси и въздействието върху околната среда от икономическия растеж, като терминът за това е decoupling. В новия доклад на IPCC възможността за decoupling се отрича. На следващия слайд. В докладът се казва, че тенденциите в световен мащаб показват, че в най-добрия случай през 20 век е било на лице само относителен, декъплинг. Абсолютният декъплинг е рядкост и се наблюдава само по време на рецесии или периоди на нисък или никакъв икономически растеж. Като тук само да уточня, че абсолютен декъплинг е използване на ресурси и същевременно, т.е. когато ползването на ресурси намалява, а пък брутният вътрешен продукт расте, а относителният декъплинг е когато използването на ресурси нараства с по-бавни темпове, сравнено с темповете на нарастване на брутния вътрешен продукт. Като това са дефиниции отново от доклада. На следващия слайд. Отново от доклада на ООН за въздействията на житейския цикъл на технологиите за производство на енергия. Тук може да видите различните технологии и минералите, които се използват за тяхното изграждане. Като корелацията е грам към мегаватт часа. По принцип, технологиите за възобновяема енергия изискват по-голям набор и количество от минерали за тяхното производство, за разлика от други технологии за енергопроизводство. Тук се вижда, че технологиите за соларна енергия имат нужда от значителни количества мед, алуминий, манган и кобалт. На следващия слайд виждаме две графики, които отчитат всъщност минната дейност на минералите литиум и кобалт, като светло-синьото е минната дейност, която е вече оперираща. Тъмно-синьото е това, което предстои да се отвори в близко бъдеще. И вече растящата крива представлява това, което тепърва предстои да бъде разкрито като мини. На следващата графика, слайд. Да, тук виждаме първо списък с най-големите корпорации, които се занимават с минна дейност. И това, което може да забележим, че едни и същи компании копаят и за въглища, и за минералите, които са нужни за енергийния преход. От друга страна, според Световния индекс за отговорно минно дело, минната индустрия продължава да е източник на сериозни екологични и социални проблеми. Екологичните проблеми, на които е източник, са унищожаване на природни местообитания, отравяния и изгаряния при животните, причинени от токсичността на тежките метали, замърсяване на почвата, ерозия, промяна на водните режими, както и емисии на газове и частици при самото при самия добив. Друг риск е замърсяване на подпочвените води и влажните зони. И също така голям проблем е неправилното затваряне на мините, водещо до поява на места за размножаване на паразити и разрушаване на земята. Някои от социалните проблеми, свързани с минното дело, е принудителното разселване на коренно население и местните общности, използване на насилие срещу общностите, които се противопоставят на минната дейност, включително убийства,
лоши или незаконни условия на труд, като принудителен труд, детски труд, трафик на хора, сексуална експлоатация, нехигиенични условия и общи нарушения за безопасността, водещи до наранявания, заболявания и инвалидност и смърт. Нали? Пълния списък. Повишен риск от наводнения или суша, лошо качество на въздуха, влошаване, замърсяване на подпочвените води. Това вече го казахме, което има пряко влияние върху местните общности. Мината дейност може да е причина за дългосрочна загуба на средства за препитание поради въздействията надолу по веригата върху хранителните и напоителните системи. Тя често се управлява зле и има лоша отчетност, което води до ниска прозрачност и отчетност на нарушенията, което повишава риск от конфликти и насилие. И на следващия слайд е един извод, който съм извела, който е, че добивът на метали за зелената индустрия не е по-чист от останалите видове добив на природни ресурси, нито компаниите и политиките в областта зачитат повече правата на човека. И само още много накратко на следващия слайд. За да се оценят всички последствия от разрастването на енергийната инфраструктура, е необходимо да се оцени цялата верига на доставки. На графиката виждаме първо кои са страните, които са водещи, т.е. трите водещи страни в обработката на тези метали, които са изредени и посочени в графиката. А пък отдясно виждаме държавите, където най-много се добиват тези материали. Като в дясно виждаме, че много малко от тези държави са в глобалния север. Отляво виждаме, че един от основните производители е Китай. Като един проблем, свързан с веригата от доставки в случая, че когато по-голямата част от материалите се произвеждат в Китай, там енергията, с която се захранва производството, е мръсна енергия от въглища, което може да повиши всъщност неимоверно въглеродните емисии, когато говорим за разрастване на инфраструктура от такъв мащаб. Същевременно е нужно време, за да се развие производствен капацитет в други точки на света. Друг важен аспект е да се разгледат възможности за рециклиране на материалите, които вече веднъж са използвани в изграждането на инфраструктурата, като рециклирането на елементите от ВЕИ инфраструктурата все още не се случва в нужните мащаби, за да се ограничи крайното натрупване на отпадък. И друго интересно нещо е, че се случва такъв тип неофициално рециклиране на електронни отпадъци в много части на света, предимно в глобалния юг, където това се извършва в опасни условия и в крайна сметка възстановява само малка част от това, което би могло да бъде възстановено по друг начин, и се отделят опасни токсини, тежки метали и киселинни изпарения в околната среда. На следващия слайд. Много бърз поглед към един друг доклад на ООН, който много ми хареса, който се казва да сключим мир с природата. И тук съм извадил един от изводите от доклада, който е, че всъщност не се борим в момента само с криза с климата от екологична гледна точка, а че едновременно с това се борим с криза на замърсяване на природата и унищожаване на биоразнообразието. И всъщност, че тези три кризи вървят ръка за ръка и се усилват
една друга. Така че няма как да мислим само за намаляване на емисиите, без да мислиме за останалите щети върху природата. На следващия слайд, освен картинките, искам да споделя един извод от доклада на IPCC за смекчаване, който е, че промените в климата, предизвикани от човека, са последици от повече от един век емисии на парникови газове в резултат на неустойчиво използване на енергията, земеползване и промяна на земеползването и начин на живот и модели на потребление и производство. Тоест всичко това е неустойчиво. Съдейки от предложените сценарии от доклада, се вижда, ако можем да им се доверим изцяло, че можем да постигнем отделяне на икономическия растеж от растежа на парниковите емисии, но нали, не от пълните негативни ефекти върху природата и употребата на ресурси, или поне до 2100-та година. Но всъщност драстичният скок в емисиите е само проявление или симптом на това, което движи екологичната криза, в която се намираме днес. Ако изберем движещата сила на смекчаването на климатичните промени да бъде единствено растежът или в случая зеленият растеж, може неочаквано да се озовем някъде на картинката в ляво, вместо на тази в дясно. И още един преход със следващия слайд. Какво може да ни движи, освен растежът? На следващия слайд съм извадила информация в друга насока. Според доклада на IPCC, между 2000-та и 2009-та година делът на населението с достъп до електроенергия е нараснал от 73 на 90%. Въпреки това, повечето от тези хора, които са получили достъп до енергия, са го получили чрез електричество, базирано на изкопаеми горива. Все повече хора получават достъп до електричество от възобновяеми източници, което е всъщност много положително. Децентрализираните системи с ниски емисии се оказват икономически ефективен начин за осигуряване на електроенергия в селските райони. Така, на следващия слайд съм извадила друг от петте сценария на IPCC, който съдържа затоплянето до 1,5 градуса, като неговия фокус е върху постигане на целите за устойчиво развитие на ООН. До него е сценарият, който следваме днес. Като енергийната система, според сценария на целите на ООН, изглежда последния начин. Потреблението на енергия е паднало с 3/5, а основен източник на енергия са отново възобновяемите източници на енергия, следвани от биоенергията с улавяне на въглерод. На следващия слайд съм извадила просто една картинка на целите за устойчиво развитие, ако някой не е напълно запознат с тях. Те са елиминиране на бедността, елиминиране на глада, добро здраве за всички, качествено образование, равенство между половете, достъп до чиста вода, достъпна и чиста енергия, достойна работа и някакъв все пак икономически растеж. Не се отказват от растежа. Индустрия, иновации и инфраструктура, намалени неравенства, устойчиви градове и общности, отговорна консумация и производство, действия, действия,
действия за климата, подкрепа или поддържане на живота под вода, поддържане на живота на земя, на земните площи, както и постигане на мир, справедливост и силни институции и партньорства за постигане на споделени цели. Така, и на следващия слайд съм извадила един пример, който на мен много ми хареса за как може да следваме тези цели и същевременно да намаляваме емисиите, като нали, се водим от различни неща от постигането на зелен растеж. Като тези снимки са от проекта Love for Life, базиран в Коста Рика. Той включва изграждането на соларни системи за 20 къщи, училище и здравен център, като същевременно се подкрепя програма за обучение на работна ръка и техническо обучение за коренните общности в Коста Рика. В описанието на проекта се казва, че той насърчава самоопределението на коренното население, справедливостта по отношение на климата и опазването на екосистемите чрез устойчив достъп до автономна слънчева енергия и изграждане на капацитет в отдалечени територии на тропическите гори в Латинска Америка. И сега ще премина малко към вече вървя към края на презентацията. Ако може да минем на следващия слайд. Какъв може да бъде приносът от нашите индивидуални действия за намаляване на емисиите? Докладът на IPCC за смекчаване на климатичните промени дава отговор на този въпрос и за разочарование на много хора този процент е само 5%, като в следващите слайдове ще обясня защо. Ако може да минем на следващата графика, да. Това е графика, която гледахме миналият път и процентите са ни, бих казал, до болка познати. Обаче, ако се замислим къде отива енергията от сектор енергетика, която е отговорна за близо 34% от емисиите, или ако емисиите от производството на електроенергия и топлоенергия се отнесат към секторите, които използват крайната енергия, то тогава 90% от тези непреки емисии ще се разпределят към секторите на промишлеността и сградният фонд. Това е енергията, която потребляваме, за да поддържаме стандарта си на живот, който сме избрали, или за да произвеждаме нещата, които купуваме ежедневно, без значение дали имаме или нямаме нужда. Следващия слайд. Така, докладът на IPCC, в който в интерес на истината има една цяла глава от стотици страници, посветена на потреблението на енергия и ресурси. Там се казва, че една всеобхватна стратегия за намаляване на потреблението, която трябва да действа във всички сектори едновременно, може да намали парниковите емисии в световен мащаб с от 40 до 70% и то не до 2100-ната, а до 2050-ната година още, което е доста внушително. Това ще изисква промени в социално-културните фактори, дизайна, използването на инфраструктурата, както и въвеждането на технологии за крайните потребители. Следващия слайд. Така, тук съм сложила всъщност двата от петте сценария, които разчитат изключително много на тези така наречени demand side mitigation стратегии или стратегии за управление на потреблението, като low demand сценария е нещо, което не сме гледали до сега. Дефиницията му е, че той включва ефективно използване на ресурсите, промени в моделите на потребление в световен мащаб, които да доведат до ниско търсене на ресурси,
като същевременно се гарантира високо ниво на услугите и задоволяване на основните нужди. Това е важно да се подчертае. Тук съм сложила една графика, която всъщност показва на едно място всички петте развити сценария за задържане на затоплянето до 2 градуса, като може да видим тук емисиите в различните сектори, като виждаме, че в сектора за low demand или намалено потребление имаме възможно най-ниските емисии за всички сектори, както и в този случай няма нужда от намаляване на емисиите чрез улавяне на въглерод. Всъщност тук печелим единствено и само от мерки, които са свързани с така наречените природни решения за улавяне на въглерод, т.е. възстановяване на екосистемите и прекратяване на тяхното заличаване. Така, тук ще представя една концепция, която е развита в смисъл, заложена е в доклада, която е за тоест, определянето на стандарт за достоен живот. Защо е нужно това? Нали, ние казахме по-рано, че нали, ще намалим потреблението на ресурси, но въпреки това ще запазим услугите и добрия начин на живот. И затова е нужно да си отговорим какво значи добър начин на живот. Стандарта, който представя доклада, включва набор от минимални материални изисквания, необходими за постигане на основно човешко благосъстояние, включително хранене, подслон, основни условия на живот, облекло, здравни грижи, образование и мобилност. Тоест, малко не много ясно съм го добавила тук, но това са елементите на достойния начин на живот, така да се каже, като тук заслужава още малко обяснение. Концепцията е разгледана от перспективата, че благосъстоянието на човека не зависи толкова много от това, което се потребява, а по-скоро от гледна точка или зависи най-вече на услугите, които човек получава, които са всъщност тези, които задоволяват нуждите, а не самите, така да се каже, предмети, които купуваме или каквото и да е друго. Както и признава, че нуждите на човек могат да бъдат задоволени по много различни начини, в зависимост от местния контекст, културата, географията, наличните технологии, социалните предпочитания и други фактори. При смекчаване на последиците от страна на търсенето, трябва да дадем приоритет на начините за предоставяне на услуги, за осигуряване на достоен стандарт на живот по нисковъглероден начин. Всъщност това е основната идея, като се вземе предвид и така се водим от местните условия и най-вече се съсредоточим върху споделянето и сътрудничеството, като услугите, които се предоставят, могат да бъдат налични на официални пазари, но не толкова официални, т.е. да не е толкова официален принципа на предлагане. Като един бърз пример, за да унагледя всичко това, което разказах до момента, е, че ние купуваме много електроуреди или други съоръжения,
които ги ползваме в къщи за ежедневните си нужди. Някои от тях ползваме по-често, други по-рядко. Често се налага да ги подменяме и да купуваме нови, като възможностите за рециклиране на старите са доста малки. И всъщност целият този модел на потребление може да бъде задоволен с концепция, където нещата, които ти трябват, се взимат назаем и след това се връщат, когато вече си приключил с употребата им, като има конкретно название този тип стратегия, само че не съм го извадила, за да ви го покажа. На следващия слайд, където, да, за съжаление не се вижда толкова добре и е малко дребно, но тук са другите така основни параметри на тези стратегии за управление на потреблението. Та, идеята е, че тези тип стратегии зависят на три основни фактора. Единия е социокултурния фактор, който включва индивидуалния избор, поведението и промените в начина на живот, социалните норми и култура. Като тук са дадени примери за такива стратегии при храненето. Това може да бъде промяна на диетата към такава, която съдържа по-малко животински продукти или пък преклената консумация, може, нали, когато я избягваме. При производството на продукти, това, което казах, едното от нещата, които казах, е да се избягва пазаруването на неща, които знаем, че имат кратък живот, че не са особено качествени. При мобилността един такъв тип подход би било да избягваме полетите на бързи разстояния, да се придвижваме повече с влак, когато е възможно. При мобилността такива предимства оказват когато имаме възможност, примерно, да работим или да се образоваме и да учим дистанционно, тогава всъщност нямаме нужда от превоз и също така, когато ползваме въглеродонеутрални транспортни средства или просто се движим. И в отгледна точка на предоставянето на подслон, такъв тип социокултурни фактори са всички тези стратегии, в които спестяваме енергия. На същия слайд сме все още. Малко се забавих вече, ще се опитам да мина малко по-бързо. На графиката виждате примери също за втория елемент, който са инфраструктурните, ползата на инфраструктурата, която всъщност е втория лост за постигане на този тип стратегии, защото тя позволява промени в индивидуалния избор и поведение. Тоест, ние може много да искаме да си променим начина на живот или елементи от него, но когато нямаме инфраструктурата, която може да ни позволи това, нали, индивидуалната промяна е доста трудна и често води до по-ниски резултати. И последният лост са технологиите, които всъщност са може така значително да увеличат влиянието на нашите добри намерения и да ни помогнат, примерно, да спестим повече енергия или каквото и да е друго. Вече може да минем на следващия слайд, където просто сложих тези много така подробни графики в последния момент, но хората, които много се интересуват какво най-много ще помогне в тяхното ежедневие за намаляване на емисиите, могат да достъпят по-късно презентацията и да си ги разгледат. Основно стратегиите за намаляване на емисиите от
страна на потреблението се класифицират в три секции. Те са avoid, избягване, shift, което е така, подмяна на едно нещо с друго. И третото е подобрение, подобрение на нещо, което не можем да избегнем или да го заменим с друго. Като тези три елемента по някакъв начин ми напомнят също на reduce, reuse и recycle стратегията. И тук накратко, без да минавам през графиките, ще кажа, че според доклада най-големият потенциал за избягване на за намаляване на емисиите идва от намаляването на полетите на дълги разстояния и осигуряването на нисковъглеродни градски инфраструктури за предвижване на къси разстояния. Най-голямият потенциал за промяна или за подмяна или за shift, разбрахте ме, идва от преминаването към растително хранене, от диета с фокус върху животинските продукти, върху растителното хранене. И най-големият потенциал за подобрение или improve частта идва от строителния сектор и по-специално от увеличеното използване на енергийно ефективни технологии и пасивните жилища. И някъде, докато говорих, пропуснах да спомена защо само 5% е потенциалът за индивидуалните ни действия в изолация от всичко останало, което изговорих. Всъщност в доклада конкретно нещо, което се казва е, че промените в начина на живот имат потенциал да намалят глобалните емисии на парникови газове в секторите на крайно потребление с поне 5% бързо, като по-голямата част от потенциала е в развитите страни, естествено, и с още по-голям процент би могло да се случи до 2050 година, но само ако разчитат, нали, тези индивидуални мерки, те трябва да разчитат на подкрепящи политики и също така трябва да се съчетаят с подобрен инфраструктурен дизайн. Съвсем набързо исках да кажа, че много важен извод по тая тема е, че докладът казва, че има огромен потенциал хората с висок стандарт на живот да намалят емисиите си, тъй като те могат да си го позволят, и всъщност това ще има огромен резултат, тъй като техния футпринт от гледна точка на въглеродни емисии и също парникови емисии е много голям. И от друга страна се казва, че за да се достигне този стандарт на живот, на достоен живот, от останалата част от населението, която е около 50% от цялото население, няма всъщност да коства толкова много от гледна точка на емисии. Така че това е важно да се отбележи, че може да се постигне равенство чрез намаляване на емисиите. И само вече най-финално да се спрем на следващия слайд, където... Следващия слайд? Да. Изобщо няма да минавам през тази графика, просто докладът предоставя графика, където сравнява по всички тези параметри и още абсолютно всички решения за смекчаване на климатичните промени. Всъщност стратегиите за управление на потреблението са единствените, които нямат никакви негативи, като изключиме политическата подкрепа за тях. И тук бих искала да приключа, тъй като доста дълго стана. Благодаря ти, Марти, за детайлната презентация. Наистина остана малко време за дискусия, предварително обещаните час и половина, но ще ти задам след минутка и един от получените въпроси в
Facebook от наша зрител. Междувременно, да, аз исках да кажа нещо като заключителни думи, защо изобщо говорим толкова за намаляването на емисиите от сектор енергетика. Всъщност, както и Марти показа на графиката, там от една страна емисиите са наистина най-значителни, най-големи, но реално и това е секторът, където може да се постигне най-бързо и най-значително намаление на емисиите. Разбира се, това не означава, че останалите сектори на икономиката не трябва да работят усилено в посока интегриране на климата. Точно обратното, паралелно трябва да се случва и този преход при тях. Просто наистина потенциалът в енергийния сектор е по-голям и бих казала, че в сравнение с останалите сектори, като например транспорт, селско стопанство, там има значително по-малко спънки, наречените теснини или bottlenecks. Но разбира се, към днешна дата, за съжаление, нямаме източник на възобновяема енергия, което да е универсално решение, да предлага изцяло безопасна технология или пък да не използва редки метали или други негативни въздействия върху околната среда. Но все пак при сравнение с други източници на енергия, като фусилните горива, ползите както за климата, така и за човешкото здраве са повече при използването на ВЕИ. Но дори така трябва да се използват максимално местните особености и да се насърчават такива технологии, които да увреждат минимално да увреждат както околната среда, така и екосистемните услуги. Затова и приоритетно говорим за използване на вече обрадени терени, било то изоставени въглищни мини, рекултивирани депа, също така приоритетно използване на слънчевата енергия в града, покриви, тераси и паралелно с изграждането на нови ВЕИ мощности трябва да тече и процесът за максимално повишаване на енергийната ефективност, както на сградите, при домакинствата, така и в индустрията. И по този начин, чрез комбиниране на мерките за енергоспестяване и възобновяема енергия, така ще бъдат намалени и нуждите от нови ВЕИ мощности и съответно терени, където да бъдат изградени, материали за използването им. И да дам всъщност думата на Марти да отговори на въпроса от публиката ни, от госпожа Боряна Боева. Дали знаеш да е правена ретроспективна оценка на доклади за въздействие и мерки, които да се предприемат от преди 30 години и какво се е случило сега? Да, бих започнала, че всъщност настоящия доклад, който разглеждаме, е тъй наречения 6-ти оценъчен доклад. И той прави подробен преглед на научната информация, излязла в последните 8 години на различните аспекти, свързани с климатичните промени. Преди това имало и други 5 такива подробни доклада. Но да, Марти, какви са твоите наблюдения за постигнатите резултати преди и към днешна дата? Аз съм сигурна, че разбирам въпроса, т.е. преди 30 години, ако е излязъл доклад, който оценява ползите и последствията и едва ли не дали всичко това е взето предвид и как се е развило всъщност, как са развили нещата във времето. Това ли е въпроса? Не съм сигурна, Ради, ти как го разбираш? Ами, да, дали научните уроци всъщност са взети предвид. Значи в чата можеш да видиш как е формулиран въпроса.
Но да, от 70-те години се говори за рисковете, свързани с климатичните промени. Съответно, решенията се подобряват всяка изминала година, но и мащабът продължава да е още значителен. Аз може би мога се пак да отговоря по някакъв начин на този въпрос, ако изобщо усещам и разбирам смисъла на въпроса. Както казва Ради, още преди 30 години и повече, научната общност започва да издава доклади, които съдържат предупреждения за промените в климата, които включват също препоръки какво трябва да се направи. Обаче, да кажем, че индустрията за изкопаеми горива не спи и тя започва да продуцира съдържание, което се представя като надежно и научно, което започва да оборва твърденията на тези, да кажем, съвестни учени и започва да създава противоречия в общественото мнение. Но аз мисля, че случаят в последните години е напълно различен от както съществува международната експертна група по промените в климата към ООН, тъй като за мен те вършат страхотна работа, правейки безпристрастен, предлагайки безпристрастен анализ на хиляди научни проучвания, които се правят в рамките на някакви дълги периоди от време. И това дава една огромна тежест на науката за климата, която вече много трудно може да бъде оборвана и вече дори спира да бъде оборвана, защото звучи някакси налудничево и безмислено. Но нали, това, което е здравия ни разум, който казва да, трябва да предприемем нещо, защото ни чака лошо бъдеще, не значи, че това е което ще се случи, защото не хората решават как ще се развият политиките и какви мерки ще се предприемат, а всъщност хората, които са в управлението, и ако те не намерят подходящите стимули за да действат, те ще продължат да бездействат. Така че понякога имаме данните на лице, но въпреки това действията липсват и причините са ясни. Да. Да, често народните избраници имат нужда от малко подбутване от хората, които са ги избрали, така че да тръгнат в правилната посока, която да бъде наистина полезна за хората, не само за определени кръгове около властта. Не виждам повече въпроси в чата, но и ние пресрочихме времето. Затова по-скоро бих искала да закрия днешния ни вебинар, като използвам момента и да ви поканя за участие в нашата предстояща онлайн конференция, посветена на чистата енергия за хората и как да се случи тя в секторите обновяване на сградите, отопление и транспорт. Като ще разгледаме добри примери и решения от цяла Централна, Източна и Югоизточна Европа. Гледайте ни онлайн между 20 и 24 юни. Повече информация има в Facebook страницата ни и нашия сайт, както и програма и линк за достъп. Благодаря ви. Благодаря и на Марти още веднъж за интересната презентация и до нови срещи.